Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва и днес в предаването ние ще дадем изява на истинските носители на фолклорното изкуство. Става дума за онези самодейци от читалищата и клубовете от цялата страна, които издирват, записват и популяризират най-ценното, което имаме в музикалната ни култура. Става дума за изворния фолклор, защото той е в основата на всичко, което се прави след това. Той е базата, от която тръгваме. Затова всички тези хора заслужават нашето внимание, нашето уважение, нашия поклон. Сигурна съм, че ще се присъедините към моите думи. А днес в предаването песните ще бъдат тематично свързани. Етнографите ги наричат любовни народни песни. И защо да не ги излучваме? Лято е. Да отворим душите и сърцата си, защото тя, любовта, е навсякъде около нас. Трябва само да имаме малко повече отворени очи за нея. Нека се насладим в следващите минути на любовта в песните на българина. Когато заговорим за любовта, не мога да не се сетя за онези думи на апостол Павел, който казва, че ако любов нямам, нищо не съм. Така е, защото любовта вдъхновява всеки наш ден. А как са я разбирали старите българи? За нея те не са говорили открито, младите пък не са изразявали открито своите чувства. Но въпреки това, либенето, както са го наричали преди години, е било най-красивия период в живота на човека. За момите, моминството, това е било везирство, а за мъжете, за момчетата ергенлъка, пашалък, така са го наричали. И всичко това свързано с надеждата за щастлив семейен живот. Сама сидела, сидела, сидела.
стана вече дума, че любовта на нашите предци е била подчинена на строги правила. Сигурно мнозина се питат как са се запознавали. Това е ставало или в черквата, или на неделното или празничното хоро, можело да стане и на седянката. Седенки се заклаждали от Димитров ден до Гергьов ден. Когато реколтата вече е прибрана, горбечиите също си били по домовете. Че стана дума за седянката, за това за нея ще ви разкажа още, защото има и други интересни обреди, които са свързани с седянката. Най-интересна е първата седянка за новия сезон, когато момичетата се събирали и извършвали тъй нареченото запридане. Какво означава това? Всяка мома изпридала по една нишка. Най-голямата връзвала всички нишки, закачала ги за веригата на комина, за да изгорят. А момите наричали, както изгаря преждата при комина, така и момците да горят за момите. На тези седянки, освен на младите момичета, винаги имало и по-възрастни жени, за да харесат бъдещата си снаха. А момичетата работили ли работили, защото работливостта е най-ценното качество за старите българи.
Сега ще ви разкажа за някои традиции, които през призмата на днешния ден може би изглеждат малко крайни, но в миналото е било така. Слушайте, знаете много добре, че според библейските вярвания Бог първо създава мъжа, а после жената. Затова на жената й е отредено да стои по-долу от мъжа. Една поговорка гласи: там дето мъжът стъпи, жената не може да стъпи. Какво се е случвало по седянките на хората? Мъжът бил този, който можел да напие водата на момичето от стомната или ведрото. Той можел да й вземе китката или пък по време на седянка да седне до което момиче иска. Момичето, момата, трябвало да приеме тези жестове. Най-случайно водеща роля в избора на булки имали и родителите на момчето. Затова и някои празници, като Петков ден, Никул ден, били наричани сглядни. Тогава по-възрастните гледали как се държат момите, как играят, какво им е поведението като цяло. Другото, което е любопитно, че момите нямали право да си правят шеги с ергените. Ако го направят, момчето има право да си отмъсти на момичето по какъвто начин реши. Някои режели всички цветя в градините на момите, други пък може ли дори да й отрежат плитката. Но когато се случило това, старейшините в селото вземали решение този момък да се ожени за момичето, чиято коса е отрязал. Любовта. Любовта. Днес в повечето случаи говорим за нея в минало време, но не ни се иска да е така. А в миналото, когато един мъж е лъгал едно момиче, това означава да й е напивал водата, да й е вземал китката или пък да е сядал до нея на седянката, то той след това задължително трябва да вземе това момиче, иначе му се пише грях на душата. Thank you.
има още интересни неща, които не съм ви казала за любовта. Например, това, че момите са използвали билки, за да подсилят това чувство. Как ли? Като са слагали в китките си омайниче и любиче. Вярвате или не, това е факт. Нашите баби са го правили. Знаете колко нетърпеливи са момите в очакване на любовта, затова те често са и гадаели за нея. В коледната нощ много от тях слагали под възглавницата си залък хляб. Вярвали, че момчето, което сънуват, за него ще се омъжат. С Сурва, Енив ден и Гергьов ден пък са свързани обичаите ладуване или напяване на пръстени. Тогава момичетата носели в котле мълчана вода, слагали в нея китките с накитите си, покривали това менче с алена кърпа и го оставили да пренощува под звездите, но под трендафило дърво. На следващата сутрин гадаели за какъв момък ще се оженят, дали той ще бъде красив, дали грозен, дали беден, дали богат и така нататък. Вярвате или не, и това е факт.
вече сме в минутите на класацията ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за месец юли, ще я видим в пълния и регламент. Това означава, че в началото ще си припомним кои са четирите песни в класацията ни през месец юни. Ще излъчим победителя, ще изтеглим късметлиите сред вас, а след това ще видите и кои са нашите нови четири предложения. Започваме всичко по реда си, с припомненето на песните, които участваха при нас през месец юни. През юни 2014 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме «Отишла ми стани на майка» – песен на групата за автентичен фолклор «Върбински извори» от село Върбина, община Мадан. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Трънчето Дорке» – изпълнение на Кристина Минева от село Вакарел, община Ихтиман. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец юни 2014. Василе Любе Василе пее Ана Паскова от Пловдив. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец юни. Дафино, Дафино. Песен на женската певческа група На Високо от село Сатовча, област Благоевград. Сигурна съм, че сте нетърпеливи да разберете коя от тези четири песни е песента на месец юни. Отговорът ще дам веднага, без да ви бавя излишно. Групата за автентичен фолклор Върбински извори от село Върбина, община Мадан, пее песента на месец юни. Коя е тази песен, ще видите след малко. Сега само ще ви кажа, че певиците от състава са сред традиционните участници в фестивалите и шампионатите от музикални празници Еврофолк. Те съхраняват както местния си автентичен фолклор, така и старите облекла, като го показват на младите и така го съхраняват жив. Вижте с тяхната песен, с която спечелиха първото място през юни. Още веднъж казваме честито на певиците от село Върбина. Сега е време да падне още една въпросителна. Кои от вас, нашите зрители, ще спечелят този месец музикалните ни награди? Започвам да разбърквам талоните в менчето и изтеглям първия. А на него пише Теодор Шиваров от Чепеларе. Това е първият печеливш за днес.
наш зрител, който ще спечели музикална награда от предаването, тъй като е гласувал за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Иван Тодоров от Сандански пък е вторият наш зрител, който печели награда от предаването. Остана само още една награда, за коя част на страната ще пътува тя. Така и това ще разберем след секунди. Йоана Кирчева от София печели третата ни награда. Честито казваме и на Йоанна. Честито още веднъж на късметлиите. А на нас какво ни предстои, приятели на фолклора? Да видим четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове в класацията ни през месец юли. Започваме с първото предложение. То е в изпълнение на Ана Паскова от Средно-общо образователно училище Любен Каравелов, град Пловдив. Съпровод Стоян Янев. Второто ни предложение е песента «Трънче Тодорки». Изпълнението е на талантливата ихтиманска певица, по-скоро от село Вакарел Ихтиманско, е Кристина Манева. Да й пожелаем успех и на нея. София е изпълнителя на песента, която влиза като трето предложение в класацията ни за месец юли. Вижте коя е тя. Тръгнали старци с кола за зайци, леле зайци да те пацем вода чудят. Ходили два дни, ходили три дни, леле старци пуцая, зайци бегая. Музика.
zajliče na vdi, Petreko krčku lele po negorip na džunđurka kučka, po krčku puca džunđurka vije lele zajci se guša, nigde gi nema. Недялка Димитрова и Мария Марова от Свиленград пеят песента, която влиза като четвърто предложение в класацията ни. Тя е с заглавие «Слънчице мило мамино». Топла дни слънце да грее, след пладни поглед да зайдеш. Ти изгоряха жатвари, жатвари по чужди ниви. Младите буки сребните, сребните, чица, плючица. Сидял сам, мамо, гледал сам, два маса, братя, деляха, два маса. Е, приятели на фолклора, това бяха нашите четири предложения. Сега прекрасно знаете, ваш ред е. Гласувайте за тази песен, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64 или ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Хубаво е да напишете и него. Имаме адрес и в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане, да ви пожелая приятни емоции и да ви поканя пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще излучим обзорния филм за петото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. До тогава слънце и усмивки от целият ни екип.